Здравейте! Вързват се хора. Нека да изчакаме малко. Надявам се, че се чуваме. Така. Интересно ми е сега колко хора ще дойдат на тази среща, но всъщност няма голямо значение. По-важното е тези, които са дошли, така да ми дам максимална стойност. Идеята на това нещо като мини обучение, може да го всъщност възприемете като работна среща, е да ви покажа директно по какъв начин моят екип за наши клиенти търсим експортни клиенти и по какъв начин се случват нещата, какви са статистиките, какво точно правим, така като буквално да ви покажа нашето ноу-хау и ако може да извлечете нещо полезно от това нещо, да се опитате и вие да пораздвижите допълнително продажбите. Предполагам, че гледате новини, така нещата с корона кризата се засилват. Все повече държави буквално въвеждат ограниченията от пролетта, което хем е добре, хем не. За бизнеса, който вече се е поадаптирал и се е подготвил за това нещо, така предстоят доста интересни възможности, докато за другите сега всеки знае себе си. Това, което е интересно и което се случва като така общ тренд, е, че големите компании, това е изследване на McKinsey от преди една седмица, може да влезете на сайта на mckinsey.com и да прочетете подробно изследването, но големия бизнес всъщност какво казва? Казва, че 2/3 от големия бизнес, 80%, не искат и нямат никакво желание да се връщат към стария начин на общуване, към стария начин за водене на бизнес. Те са уморени всички от безкрайните пътувания, от самолетните преходи, часовите разлики и така нататък, за да сключват сделки и нещата започват да се пренастят все повече в онлайн средата. Статистиките също на Zoom са много интересни. Те с все по-голяма степен инсталират така наречените Zoom стаи, т.е. те идват при вас, инсталират там зелени екрани, други екрани, всякаква мултимедия и така нататък, вързват ви на голям план, за да може целият екип, цялата фирма абсолютно спокойно да се възползва от онлайн срещите и да си ги провежда по същия начин, както се провеждат на живо. И колкото повече бизнеса се адаптира към това нещо, толкова повече това нещо ускорява сделките и начина на общуване. И сега тези, които се съзират възможност в това нещо, бързо се адаптират. Особено за експортни сделки, това е изключително полезно, защото след като бизнеса по такъв начин подхожда към новите технологии, все по-лесно става правенето на директни контакти, на живо буквално, с потенциални клиенти. Въпросът е да стигнем до една такава среща. Така че аз ще ви покажа и как го правим ние. И в същото време ще ви дам точни напътствия по какъв начин
да си разработите допълнително пазар. Аз вече го написах в някои от моите имейли, но при тази ниска демография в България и така застъпваща криза, логичното е да се опитаме всички ние да намерим експортни клиенти, производствените предприятия, въобще всички, които могат да предложат нещо на чужд пазар, а пък, повярвайте ми, повечето фирми могат да предложат доста неща на чуждия пазар. Ние сме част от един 500 милионен пазар в момента, отворен за всеки от тия 500 милиона души и трябва да се възползваме. Всъщност това е пазар доста по-голям като население от, да кажем, руския пазар или да кажем от американския пазар и трябва да се възползваме с пълна сила сега, когато навлизат новите технологии и сега, когато хората са готови да сключват сделки и да правят бизнес отдалечено. Така, директно към въпроса. Само да си превключа основния слайд. Какво е необходимо, така първоначално, какво е необходимо и след това ще ви покажа директно системата, която ни прилагаме. Какво е необходимо да се ориентираме експортно? Сега, експортното ориентиране е нещо, което е процес. Значи, всеки може да се ориентира експортно. По-важното е в самото експортно ориентиране е, че хората не разбират процеса, че никога не може да бъдете готови за експорт към всяка държава, никога не може вашия продукт да бъде достатъчно адаптиран за всеки един пазар. Но това в никакъв случай не е пречка вие да започнете да се подготвяте или най-малкото да започнете да работите чисто експортно, защото продуктите, те при всички положения, като готово нещо, дали ще е продукт, дали ще е услуга, няма голямо значение всъщност, но самата стока като готово нещо, тя винаги може, понеже е създадена поради някакво търсене, тя винаги може да намери съответен канал, търговски канал и съответно да реализира продажби. И това, че да кажем в момента самия експортен канал може да не е разработен или да сте го разработили до някаква степен, всъщност нищо не означава. Не означава, че не може да бъде много разширен или не може да стартирате от днес, буквално от днешния ден. Самото експортно ориентиране, то не става преди реалните сделки. Вие започвате да експортирате, започвате да правите някакви определени стъпки за експорт и съответно почвате да нагаждате продуктите си за този вид експорт. И по този начин вие започвате да се ориентирате експортно. Тоест, ориентирате продажбите си, цялата си фирма, освен за вътрешен пазар и за експортен пазар. Истината е, че колкото повече сделки имате, толкова по-добре се ориентирате в различните чужди пазари. Ако работите само на немски пазар в момента, малка е стъпката да излезете от немския пазар и да влезете на френския пазар или на испанския пазар, дори на пазара в Великобритания, въпреки че в момента не са в Европейския съюз, вече не са в Европейския съюз. И това, с което започнах, е, че никога няма да бъдете готови напълно за експортен пазар. Винаги ще имате някакви притеснения, моите продукти не са подходящи за еди къде си, не са подходящи за Русия, за Франция или за някаква друга част от света, понеже и ще си намерите един куп извинения да не търсите експортни пазари. Но истината е, че продуктите са ви подходящи. Българските продукти се възприемат много добре, при всички положения се възприемат много добре. Така мит е, че не ни приемат като нормални доставчици или че сме много малка страна и нямаме какво да покажем. Това е абсолютен мит. Така, аз последните няколко седмици се занимавам
много така по-насочено с експорт в Германия, защото имаме една платформа, така, в която влязахме в съдружие, България Store, и всъщност те продават само български продукти, само на немски пазар. И над 80% от клиентите им са немци. Те не са етнически пазар, а са немци. Тоест има достатъчно много хора, които искат да експериментират с чужди продукти, дори продукти, нали, за директна консумация, за хранителни продукти. Да не говорим пък, че българската промишленост в частта си на машиностроене, части и така нататък доста се разви последните години и всъщност по-голямата част от тия машиностроителни фирми, те почти целият пазар е външен. В България няма чак такава голяма консумация на специализирани машини и съответно това нещо се изнася навън. Така че от гледна точка на външен пазар може да сте абсолютно сигурни, че сте готови. Сега въпросът е как да го реализирате. Може да погледнете този слайд. Има само 5 неща, които ви трябват, за да започнете, даже 4 по-скоро, за да започнете да експортирате. Едното нещо е, че трябва да имате някакъв човек, който да може да го ангажирате с тази дейност. Той не е задължително в никакъв случай да бъде опитен експорт менеджер, достатъчно е да може да се оправя на английски. Тоест не се изисква чак толкова и много сериозни знания по английски, просто да може да се оправя с английския. Сериозен човек, който може да му задавате някакви определени задачи, които по-късно ще видим какви са те. Естествено, трябва да имате така добър контакт с транспортни фирми и експедитори, защото всички от клиентите, които ще ви запитват, се интересуват, нали, как стоката ще стигне до тях и горе-долу да са ориентирани в цените. Хубаво е вие да може да взимате цени дори от локални доставчици, за да знаете какво да им оферирате. Повечето сделки на външен пазар се сключват франко-склада. Повечето вносители, те са си отиграли канала и сами си организират транспорта, но въпреки това вие може да им подпомагате дейността, като им помагате в тази калкулация на самия транспорт. Сега, ключово е, че трябва да може да изпращате бързо мостри или там необходимите неща, които са свързани с визуализирането на продуктите. Ако става въпрос за хранителни стоки, със сигурност трябва да може да изпращате мостри. И трябва да може да изпращате мостри без те да се повредят по време на изпращането. И трябва да го отиграете като някакъв вид техника. Тоест да знаете към различните държави, към кои куриери да се отнесете. Не всички куриери карат навсякъде. И много гъвкаво, буквално, нали, на следващия ден да може да си изпратите мострите, които в рамките на седмица да пристигнат до съответния запитващ. Сега, много е важно да имате сайт поне на английски. Всеки по-запознат, и бизнеса казвам, че вече са доста запознати, от английския сайт може да си преведе на съответния си език там с Google преводача. Това става автоматично, но ако е добре написан на английски сайта и е вътре публикувана цялата необходима информация, чисто от гледна точка на дистрибутори и вносители, това е просто задължителен момент. Не може да нямате сайт на английски. И също така самите мостри, те трябва да имате готовност да са поне на английски. Най-малкото на английски. На сайта информацията, която трябва да се покаже, естествено не е необходимо задължително да имате продуктова гама на английски. Ако етикетите ви в момента са на български, защото продавате само на български пазар, чисто виртуално може да си сложите английски етикети или съвсем различни дори дизайни на сегашните ви продукти и точно тях да публикувате в съответния сайт. Така че това не е нещо, което да ви затрудни по някакъв начин. Известно затруднение така от практиката знам са, нали, мостри на английски. Дори да нямате мостри на английски,
информацията, която изпратите на съответния дистрибутор вносител, тя трябва да бъде, нали, адаптирана или на неговия език, или най-малко на английски, за да може да се случи комуникацията. Казвам го, защото дори в случая, в който в момента ще ви покажа, всъщност монстрите в самото начало нямаха монстри моят клиент на английски език. И някаква част от запитващите, получавайки след това монстрите, така бяха озадачени и помолиха да им се обясни, нали, по някакъв начин какво пише на съответните етикети, защото то пише само на български. Което е една степен по-малко професионално. И не тежи толкова много пред съответния доставчик. Не се показва, ние всъщност така малко тестваме само пазара, не сме много готови за износ на това, което ви предлагаме. Така че, за да го спестите, по-добре монстрите да са на английски предварително. Има така определен етап на отдалечено търсене на клиенти. Едната част е търсене на т.е. издирване на контакти и изпращане на съответната мейлинг кампания. Поредица от писма, с оферти, с предложения, с представяне на фирмата и така нататък. Ще ви покажа точно как го правим. Обикновено действително следващата стъпка е изпращането на монстрите. В самите мейлинг кампании се застъпва точно това нещо. Всяко писмо горе-долу завършва с да ви изпратим монстри, какво ще кажете. Ако сте заинтересовани, дайте си обратен адрес и контактна информация, за да ви изпратим съответните монстри. След това е нещо, което вече все повече се случва, е да направите една дигитална среща с тези, които сте изпратили монстрите, да се видите, нали, лице в лице, макар и през компютъра, и да успеете така да убедите допълнително клиента колко сте сериозни. Важен е този жив контакт. След това обикновено се пристъпва към преговори за различни условия, най-вече цени, естествено, най-вече цени. И накрая се стига до договор, в който основните точки са защита на плащанията. Тоест да се оговорите с потенциалния клиент, вие как ще изпратите стоката, кога точно той ще си плати, ако правите някаква марка за него, какви авансови плащания да изискате. Въобще всички тия детайли. Има много застрахователни услуги, които гарантират плащанията, така че възможностите в момента са неограничени. Въобще не е както преди 10 или 15 години. И накрая, естествено, подробности по заявката, изпращане, логистика, всичките тия дребни неща, с които абсолютно всяка фирма може да се справи без никакъв проблем. А ако има някакъв проблем, спедиторите помагат веднага. Това е част от тяхната дейност. И сега аз директно ще пристъпя към това да ви покажа всъщност по какъв начин директно се случва процеса с един от последните ми по-малки клиенти. Интересно е да е по-малък клиент, защото там трудността при намирането на експортна сделка е много голяма. Продуктът е особен, има голяма конкуренция, в същото време не чак такова голямо търсене. Следващия път, ако се види, може да покажа всъщност как сме направили нещата и за Лавена, но искам да ви кажа, че при Лавена нещата са много по-различни, защото там буквално се случва като на магия. Лавена е с марката си Бочко е номер 1 в България в категорията си. То самото това нещо тежи изключително много и кампанията, която ние сме направили за румънски пазар, буквално на следващата седмица започнаха се обаждат дистрибуторите с ясни запитвания какво могат да направят, за да работят с Лавена и какви са условията, за да се започне такава, нали, професионална дистрибуция на територията на Румъния. Но там наистина случай е доста по-различен и затова избрах да ви покажа производител, търговец на мед в България.
Това е моят клиент BG Hive, компанията BG Hive, които всъщност имат експорт. Сега ще си шерна екрана. Които всъщност имат експорт. Надявам се, че го виждате вече. Това е компанията. Имат експорт на органичен мед и органични сладка, най-вече мед в големи варели за едни от най-големите компании в Франция и в Холандия, които изкупуват тонове. И основната им част до момента е свързана с продажбата на едрови разфасовки. Те обаче си направиха производство за пакетиране в бурканчета, и то всякакви бурканчета от всички възможни размери. И съответно искат да си наложат свой собствен бранд, който е така не лошо измислен от тяхната маркетингова агенция Дюмонт. Изглеждаш много добре, адаптиран за български, за европейски пазар, въобще за експортен пазар. Като естествено те имат и по-нисък клас продукти, които вече не са органични, а са свързани, а са конвенционални. Те се ги наричат така конвенционални медове. Те са под марката Дядо знае как и баба знае как. И съответно те преведи да английски език. Сайтът им е така изключително опростен, защото трябва да се знае важната информация, че те са търговец на едро и че могат да правят private label, освен основните продукти и марката, която произвеждат. И сега в поредица от имейли нашата задача беше да им намерим колкото се може повече запитвания, за да се популяризира продукта в съответни държави. И оттам нататък, чрез изпращане на монстри и, както ви казах, срещи в интернет, понякога и на живо, защото те пътуваха един-два пъти до Румъния, така да могат да сключат действително сделки върху съответните продукти. Сега, това, което ми беше интересно, е, че те до така степен успяхме да ангажираме техен партньор. Не знам сега дали ще го намеря. Не е точно това сайта. Че техен румънски партньор поиска директно от нас целият сайт, сложи си го на собствен домейн и в момента гледат да си разработят съответната марка за румънски пазар, там първо в областта, в която са силни, и след това като такъв носител да успеят да реализират и поддистрибутори. До такава степен се ангажираха в марката Дюмонт. Малко по-късно може да се сети как се казваше румънската версия. Сега, директно влизам към платформата, която за момента използвам. Трябва да ви кажа, че платформа може да се използват всякакви платформи. Има платени, безплатни, частично платени, с много възможности платформи, които да ви свършат работата по автоматизиране на писмата. Сега аз използвам конкретно тази платформа, ACMailing се казва. Ето това е наименованието. Казва се, тази платформа използвам, защото тя притежава изключително много филтъри и така, програмиране на основно ниво, за да можем ние вътре да вкараме известна степен изкуствен интелект, т.е. още повече да автоматизираме процеса не само по изпращане, а по проспектиране на различните клиенти. Тоест, ако определен клиент кликне върху определена връзка или се заинтересува и гледа определени неща, изкуственият интелект го прихваща тия действия, съответно го пренасочва към други кампании
и опитва се да му предостави максималната информация, казвам, за да вземе решение. Спрямо статистиките също, дали е отворено писмото, дали не е отворено, дали е прочетено до края, дали не е прочетено и така нататък. Изкуственият интелект формира, как се казва на български, формира потока от писма, който трябва да, нали, автоматично, всъщност без някой конкретен търговец да го обслужва този софтуер, автоматично си върши работата. Беше важно да се направи по този начин специално за BG Hive, защото те нямат търговец. Нито за вътрешен пазар, нито за външен. Това, че са едровак толкова голям, има 2-3 големи клиенти, които дърпат тонове и това е достатъчно за бизнеса. Може да не е най-устойчивото нещо на света, но това е напълно достатъчно за бизнеса и самия собственик, заедно с малък екип от производство, плюс там секретарки и помощен персонал, се справя с цялото нещо. И ако той е прекалено много залят с информация, много трудно се организира процеса. Затова първата стъпка, която ви казах, е, че вие трябва да имате някакъв човек, който да може да му възложите, нали, ангажимента по обслужване на различните запитвания, по изпращане на мостри, по подготвяне на разни каталози и така нататък. Просто да движи процеса. Не е задължително да бъде супер квалифициран експортен кадър. Необходимо е просто някой, който да може да се справя оперативно с нещата. Във всяка фирма има подобен доверен човек и ако той е достатъчно свободен, може да го ангажирате с този процес, нали, да общува и с нас, нали, когато искаме да дадем някакви конкретни насоки, за да се достигне до сделка. Това, което всъщност единствено трябва да направи съответния клиент, т.е. съответния човек, който ще отговаря за експорта и за платформата, е да добави контакт. До такава степен в момента системата е ангажирана, програмирана, че няма нужда от голям ангажимент, а той трябва само да вкара контакт. Да вкара контакт, буквално 2-3 неща. Трябва да вкара името, евентуално на съответния контакт, това не е задължително. Трябва да вкара имейла, обикновено се достига до някакви офис имейли, офис кломба, нещо си, защото никой не си публикува имейлите на собствениците. Да вкара компанията и страната. Ние специално в този случай сме свели информацията само до това. И това е напълно достатъчно за системата, тя да стартира кампании към съответния контакт. И колкото повече контакти достигате непрекъснато, посредством Google търсене и различни други автоматични инструменти, върху които днес няма да се спирам. Автоматичните инструменти за търсене на контакти ще ги разгледам в следваща среща. Но колкото повече наливате контакти, толкова повече естествено, като всеки един бизнес, вие имате успех. И това си такъв закон Божий в търговията. Ако ти всеки ден не проспектираш така наречената, нали, вече адаптирана за българския пазар дума, ако всеки ден не търсиш нови клиенти, ако всеки ден не се опитваш да вкарваш нови контакти, ти няма да имаш достатъчно квалифицирани клиенти по пирамидата на проспектинга, които да се намират вече в горната част на пирамидата и са съвсем близо до сделка. Това изисква определено време. Изисква време първо да подготвите контактната информация. След това изисква време да минат писмата, защото това са кампании, които ви не може да изпратите наведнъж десетки писма към съответния контакт. Може да го правите един път в седмица, да кажем, за да не досаждате. Иначе веднага ще ви сложат в папката спам. И примерно една кампания, да кажем, месечна. Следващата кампания още един месец. И те кампаниите непрекъснато следват една след друга. И тези клиенти
прочитайки различната информация за вашите продукти, запитвайки за разни каталози, за цени и така нататък, когато дойде момента за сделка, т.е. когато за тях дойде момента за сделка, защото в момента може да не е този период, никой сега да кажем в края на годината не сключва сделки за експорт, нали, толкова силно. В момента е времето за проспектиране, защото от януари всички вече започват да търсят новите доставчици, и т.е. те сега ги търсят и януари започват да ги включват новите доставчици, за да могат да работят с тях през следващата година. И всъщност точно сега е времето, нали, ноември и декември и част от януари, най-силно да потърсите експортни сделки, които да се активират от следващата година с конкретни вече заявки. Така че ако се върна обратно към софтуера, това, което трябва единствено да направи този ваш човек, е да въведе контакт. И всеки ден по 5 контакта да въвежда, това е вече огромно проспектиране спрямо никакво такова проспектиране преди това. Никакво търсене, да кажем, на експортни контакти. След като контакта се налее в системата, сега тук вече вътрешната информация, след като контакта се налее в системата, в този конкретен случай, системата започва да изпраща писма и оферти към съответния клиент. Само че офертите, нали, те не са, това е част вече от нашата консултантска дейност, нали, най-силната част, това, което всъщност прави продажбите. Писмата трябва да са така написани, че първо да се индивидуализират в системата и второ да могат да се промъкнат между всичките филтри на компанията, т.е. като отиде до офис мейла и там съответният човек, секретарка и така нататък прочете, тя да прецени, че това писмо е действително ангажиращо и да го препрати към съответния управител или там байер, който се занимава с покупките, така че вие да стигнете до човека, който всъщност взима решение. Това е първа стъпка от продажбите, да стигнем до човека, който взима решение. След като достигнете до този човек и му дадете достатъчно полезна информация, той естествено тогава взима решение да поиска мостри или дори взима решение да се срещне с вас посредством онлайн или физически контакт, както успеете да го навиете. И аз сега конкретно ви показвам по какъв начин и как структурираме до известна степен писмата, като, нали, всеки бизнес има свои собствени конкурентни предимства, свои собствени характеристики и ползи за потенциалния клиент и писмата винаги са различни. Те са индивидуални за всеки един бизнес. Има модел, по който се правят писмата, така че да бъдат максимално ефективни. И върху този модел ще се спра по-нататък. Но така или иначе, писмата са необходимото зло. Те трябва да стигнат до съответния човек. Да, те ще го обезпокоят, но проспектирането винаги е безпокоене на някакъв определен контакт, потенциален за нас, така че да му предоставим бизнес възможност. И ако някой се притеснява от това прекъсване на работния процес на отсрещната страна, продажбите не са за него. Вие винаги в един момент прекъсвате работата на някой, за да му предложите вашите собствени продукти. И сега въпросът е как го правите. Първата кампания, ще се спра всяко писмо по-отделно. Първата кампания, естествено, винаги трябва да представиш бизнеса си. В нашия случай собственикът се представя и казва, че се интересува от ексклузивни партньори за съответната страна. И ето той е тук subtag. Системата автоматично го обръща, взима го от контакта и го преобръща в, да кажем, търсим in Romania или in Germany. Тоест, веднага стесняваме и индивидуализираме писмото дори на това ниво. Отгоре, както виждате, понеже ние можем да достигнем до името на компанията и много по-рядко до името на собственика. В Германия е възможно, там има едно изискване на всички сайтове, за да се публикуват кои са управителите.
Но където не е възможно, е достатъчно, че писмото казва, че е насочено към съответната компания. И системата естествено пак прихваща това нещо и го замества в съответното писмо, коя е компанията. И това прави една идея още по-индивидуализирано писмото, за да не е спам. В писмото представяме, че сме голям търговец на мед, който мед дистрибутираме вече към големи пакетировачи на мед в Франция и в Холандия. Казваме, че имаме и собствена линия и че дори сме разработили собствен бранд. И че търсим партньори. И най-голямото конкурентно предимство в този случай на тази компания е, че целият мед, понеже те притежават така големи хомогенизатори, много тонни, а не там обикновените, които са ефтини до тон и половина до 2, те притежават хомогенизатор, който е 25 тона на куб. Събирайки 25 тона на куб, те могат да си позволят всяка една партида да бъде изследвана в акредитирана лаборатория във Франция и в Холандия. Това така ли иначе е необходимо за бизнеса с едровия мед. Нали? Никой не купува биомед без да има необходимите сертификати и то от негови си лаборатории в съответната страна акредитирани, на които да вярва. Но понеже това така ли иначе те го правят, а то струва много хиляди евра, те така ли иначе го правят върху целия мед и върху целия мед става много малка стойност, т.е. върху единичното бурканче става много малка стойност. Всеки един потребител може да влезе на тяхната система и когато става въпрос за такъв здравословен продукт, те го правят потребителите, влизат, попълват си номера на партидата и виждат точните спецификации на меда, който са купили в момента. Колко глюкоза има, че няма пестициди вътре, че няма излишни вещества, такива вредни вещества. В меда това е особеността, че въпреки че е един много органичен продукт, произвеждан добиван от пчелите, всъщност ако пчелите ходят по полета, които са пръскани с пестицид, те вкарват този пестицид вътре в меда. Ако пчелите не са гледани с органични средства за лекуване, а с тежки антибиотици, това е част от отглеждането на пчелите, това нещо също се показва в пробите. Всъщност ние консумираме мед, който може и да не е съвсем, т.е. много често е вреден, не е полезен. И големите търговци, знаейки това нещо, те го популяризират. И същата тая кампания направихме и през марката Duomont, като има един такъв архив на абсолютно всички партиди и всеки потребител може да си провери меда. Това е един вид конкурентно предимство за конкретно бранда Duomont. И обяснявайки това нещо, ние накрая показваме, даваме и линкове към съответните цени на биомед, на биосладко, на обикновен мед и на обикновено сладко. И винаги завършваме с това, че ще ни е приятно да се чуем по телефона за персонална среща и най-вече да изпратим мостри, ако клиентът се интересува. И в тази първа кампания, само тук ще натисна превю, за да видите по какъв начин се заместват нещата. Това е вече готовото писмо. Изпраща се в случая до мен, защото това е първия профил, който е вкаран. После ще го видите как всеки клиент получава индивидуализирано писмо. И очакваме вече, хвърлили сме кукичката, контактнали сме се на първата седмица с N брой дистрибутори, като вие непрекъснато може да добавяте. Тоест, ако добавите контакт в понеделник, всеки понеделник той ще получава нататък съответната кампания, писмата от кампанията. Ако кликне върху някой линк, той ще отиде на друга кампания, където ще му обясни по-подробно за биомедовете. Ако кликне върху конвенционалния
линк, защото нали, го интересуват повече по-евтините продукти, той ще отиде и ще види информация за конвенционалния мед, че той е много близък по контрол до биомеда и че въпреки, че е конвенционален, пак възможностите за продажба са много големи. Концепциите, които се крият зад самия дюлмон, зад самия конвенционален мед, така че клиентът да можете, вносителя да може тези концепции да ги използва в собствените си продажби. След това, ако реши да стане клиент на BG Hive. След като се изпрати писмото, ние оттам нататък знаем абсолютно цялата статистика, какво се случва с това писмо. Ние знаем, само за момент, че това е индивидуалната кампания, ние знаем, че сме изпратили 1255 имейла в момента към фирми, които ние знаем, че са дистрибутори, че са вносители, че продават храни и че се занимават с нещо подобно. Не може да знаем всичко за фирмата на този етап. Знаем колко точно от тия фирми са отворили съответното писмо и освен, че ги знаем нали, като процент, ние ако кликнем върху процента, знаем кои са точно тия фирми. Можем да знаем също така, кои фирми най-много пъти са отворили писмото. И колкото пъти повече отварят писмото, това означава, че те се интересуват. Тоест, това писмо от секретарката отива към байера, от байера отива към управителя и започва една кореспонденция между тях, свързано с това писмо. Нали? Те правят непрекъснато reply или forward на съответното писмо и нали, там пиксела непрекъснато се активира и отчита, че писмото се отваря. Това е нашия най-голям индикатор дали има интерес или няма интерес. Ако аз пратя писма на 1200 човека, дистрибутори, знам ги, че всички са дистрибутори, защото съм ги намирал контакт по контакт. Това е идеята на проспектинга. Аз знам, че ето тия фирми ето тук, в самото начало, те всичките имат някакъв интерес за моят продукт. Определено имат някакъв интерес за този продукт. Аз за момента ги оставям, защото искам да видя какво ще се случи с следващите кампании нататък. Още от тия първи кампании обаче, тия, които са най-силно заинтересовани, те започват да отговарят, те започват да правят запитвания. И запитванията са много интересни. Нека само първо да продължа по тази статистика. Ние виждаме и кои точно клиенти цъкат върху Bill Price List. Виждаме кои цъкат върху Conventional Price List, т.е. върху конвенционалните продукти, не биопродуктите. Можем да си направим веднага сметка, ето това вече е ориентирането експортното, че определено, нещо, което така ли иначе подозираме, че определено повече хора се интересуват от биопродукта, защото меда е точно такъв продукт, който се търси много да е био. Там се търси здравословния ефект, максималния здравословен ефект. И колко много хора се интересуват от биопродукта. Тоест, веднага в нашето съзнание, като стратегия, допълнителна нататък, изниква, че ние трябва да дадем допълнителна информация за биопродуктите и да разширим конкретно за биопродуктите нашето представяне. Да вкараме повече информация в следващи имейли, да дадем повече характеристики, параметри, да посочим лабораториите, в които ги изследваме, да посочим сертификатите. Нали, това не може да се напише в едно писмо. Затова трябва поредица от писма. Ако направим толкова дълго писмо, никой няма да го чете. В поредица от писма ние постепенно натръпваме информацията към съответния байер или управител на вносителя. И ефектът е следния. Само тук да шерна целия си екран, за да може да виждате и контактите, какво отговарят и по какъв начин се случват запитванията и как всяко едно запитване нас довежда все повече до необходимата информация,
така че ние да адаптираме продуктите по максимално добър начин, така че да имаме накрая сделки и успех. Сега ние тук естествено следим мейлинга на BG Hive, защото сме им консултанти и защото се опитваме да непрекъснато да обучаваме човека, който отговаря от среща от тяхна страна, от страна на BG Hive, да го обучаваме как да се свързва. В самото начало той не знаеше въобще какво да отговори и все повече уверен в това нещо ни пита. Тоест той започва самостоятелно да си отговаря на всичките контакти и вече да има сделки. Но ето мейлинга на BG Hive, започвайки от ден първи. Хайде. Не лавена. Извинявайте. Рисковете на живото предаване. Ето го. Започвайки от ден първи. Естествено, получаваме доста автоматични реплаи. Ние тези кампании сме ги започнали още август месец, почивки доста, но това няма нищо лошо, използва се всеки един момент. Тия писма така или иначе, който иска да ги прочете, ще ги прочете. Всеки си чете писмата след като се върне от отпуска. И веднага, така, първата кампания започна на 5-6, веднага на 7 вече имаме конкретен отговор. Благодаря за писмата, след 10 дена ще се върна. Значи той си почел писмото човека, докато е в почивка. Не само, че си е прекъснал почивния процес, за да отговори на писмото, ами ни казва кога пак да се свържем с него, за да не ни забрави. Има много такива собственици, естествено, гледат да си движат процесите напред, независимо къде са и какво правят. Но директно изпратено от неговия iPhone, той отговаря, че иска така не, че след 10 дена да се свържем пак с него. По-нататък започват да текат следващи запитвания. И някои така доста се постарават. Казват, че са специално това писмо, че са собственици на определен сайт, че имат и друг бизнес и че им е много интересно и смятат да разработват тая ниша. Някои казват, че не могат, някои си четат спам фолдърите, понякога попадаме в спам фолдър, за съжаление. В случай тя не го е прочела, просто е получила в следващо писмо, което е пак хубав вариант и затова кампаниите трябва да са дълги и непрекъснати, защото някой път попадат в спам поради някакви причини, има адски много причини да попадне в спам определено писмо. Знаете, в вашата спам папка попадат много писма, дори и такива, на които сте отговаряли преди това алгоритми. Но така или иначе други писма се промъкват и информацията достига до този, който трябва да я прочете. Искат да им се изпратят мостри, показват какъв им е адреса, дават се контактната информация, телефони, абсолютно всичко, така че контакта да продължи. Още един започва, който пък е от Бахрейн ли беше този? Да, Kingdom of Бахрейн. Иска мостри, иска контакти. Ето тук въпросният дистрибутор, който му е написал едно дълго и така обширно писмо за цялата си фирма, какво представлява и че са много ангажирани. Това е клиентът, който всъщност си направи директно румънски сайт, още там веднага след като го посетихме и започна активна работа с марката Дюлмонт. И още запитвания, които непрекъснато търсят вариант за мостри и гледат да се свържат с нас. Още на 18 се появи някой, който доказва до някаква степен, че все още фирмата е най-силно адаптирана към едрови сделки. Въпросният Пронат, всъщност той беше много заинтересован от големи количества мед и органичен и конвенционален. И само след 2 седмици той вече стана и реален клиент. Тоест от Белгия, от Франция и Холандия вече на 3-та седмица реално заминаха първите палети с големи бидони мед за Румъния към румънски дистрибутор. И като може да си представите стратегията. Вие вече имате партньор,
който взима някакъв мед в Румъния и който все повече затопля контакта с вас, защото нещата много му харесват. Имайки стока и възможност в Румъния да заскладите някаква стока, ние вече сме на етап с него, в който го помолихме, може ли да вземе и бурканчета, и то не да ги продава, не знам, че той е търговец на едро, а просто, ако е възможно, срещу определена отстъпка допълнителна и ангажмент от негова страна, много бързо да ги показва на хора, които ние намираме вече и които искат да видят конкретните бурканчета на живо. Тоест, оптимизирахме процеса по изпращането на мостри и има вече стока в Румъния, която да може да е бързо достъпна, буквално на следващия ден да бъде изпратена на съответните клиенти, което невъобразимо вдига успеваемостта. Невъобразимо. Нали, все още клиенти има непрекъснати запитвания от всякакви фирми, до които ние се докосваме. И пак казвам, колкото повече проспектираме, колкото повече вкарваме контакти на потенциални такива клиенти, те се отзовават. Разбира се, в края на всяко писмо има, нали, понякога го слагаме тук, понякога го слагаме някъде вътре в писмото, че ако продажбата на мед и джам точно не са в момента в плановете, защото ние не знаем, някои ги знаем, че продават мед, ама други не знаем, че продават мед, може да поискат да продават мед. Те продават хранителни продукти и може да поискат и да добавят като артикули мед в своето портфолио. И то, нали, не е едрови опаковки, разбира се, вече такива бурканчета нагласени за крайен клиент. Те са, да кажем, дистрибутори. И за да е чиста политиката, винаги казваме, ако не искате, нали, ако не ви интересува, извинете ни, просто натиснете не се интересуваме в момента от това нещо и спираме всякаква кампания към тях. Тоест те повече няма за момента да получават писма от нас. Ще получат писма от нас, примерно след 6 месеца и след 8 месеца, когато може и да е дошъл вече момент, в който те да са заинтересували от мед. Но така или иначе те вече са облъчени, те вече познават нашата компания, вече знаят какво предлагаме и все по-лесно става достъпването до този клиент. Нали, дори и в бъдеще. Той се стои в базата данни и ние по всяко време може да създадем кампания, да го причислим към тая кампания, да го запишем към тая кампания и да тръгнат отново писма към него. Помните ли ни, преди време не се интересувахте, ако нещо се е променило, може да ви изпратим мостри, ако не се е променило, пак ни извинете и тук, нали, и натиснете за момента пак, нали, все още не съм заинтересован. И хората си натискат, отписват се, записват се, някои кликат без да искат върху линка, само че сайта е така направен, нали, че да има и повторна верификация. Т.е. трябва още веднъж да кликне върху бутона "Отпиши се", защото докато си роят в телефоните, хората кликват без да искат върху някакви линкове. Тоест искам да кажа, че има много такива детайли, които водят до успеха на определени такива търговски кампании по проспектиране. И сега, ако се върна отново към кампаниите, понеже във всяка една от кампаниите ние знаем във всеки един момент кои точно клиенти върху какво точно са кликнали и така нататък. Ние оттам нататък, ако нали, първо обслужваме тия, които имат първоначален много силен интерес, а тия, които са само гледащи, само в момента проучвайки въпроса и все още това нещо стои в някакъв архив при тях, но са кликали достатъчно дълго време и са отваряли писмата и ги знаем ние точно кои са, ние върху тия вече хора започваме да правим по-детайлно проспектиране, т.е. да ги дигаме нагоре в проспектинг пирамидата. От обикновено запознаване, студено запознаване с мейл, с съобщения и така нататък, ние ги вдигаме вече към още по-индивидуализиране на информацията, за да ги направим по-заинтересовани към нашия бизнес. И ако все още планират някакви неща, ние да ги подтикнем, т.е. да създадем определена спешност в
при тях, нали, за да могат по-бързо да потърсят информация с нас и да ги придвижим вече в горната част на пирамидата на проспектика, където във всеки един момент може да изкочи реална сделка. И обикновено този период е 3-месечен, той не е целогодишен. Аз както ви казах, може и след 3 седмици да имате сделка, но обикновено до 3 месеца вие имате достатъчен брой натрупани горе проспекти в пирамидата, които вече знаят всичко за вас и които са готови да продължат преговорите нататък, за да станат реален клиент. И когато те са 10 в един определен момент, вие, и това натрупване става горе-долу до към 3-4 месец, вие от този момент нататък започвате всяка седмица да сключвате сделки. И понякога дори е трудно. Тоест човека, който общува от страна на BA Hive с тези хора, в един момент му е трудно. Той казва, ние трябва да спрем кампаниите, защото аз в момента още не съм готов, не мога първо да подсигуря необходимите количества, не мога да подсигуря съответните логистики и цени, не мога да се организирам достатъчно, за да започнат тези сделки да се реализират ефективно. Имаме вече оговорка за всичко и аз не мога оттам нататък да ги обслужа, защото стана прекалено бързо. Обикновено този ефект се случва непрекъснато. Така че, както ви казах, вие веднага имате резултат. Много бързо започвате да получавате сделки, буквално след 3-я месец. Проспектирате реално 3 месеца и на 3-я месец започват да се появяват първите сделки. Дори и за такъв труден продукт като мед, български мед. Трябва да ви кажа, че 2/3 от меда в Европа се произвежда от Украйна. Значи украинците са най-големият производител на мед. И ние сме тук някаква малка част, нали, от този мед, само че се славим с много, нали, качествени параметри. И особено, нали, BG Hive е стигнал на едно ниво малко по-нависоко, където има и доказателства за тия качествени параметри, нали, от сертифицирани лаборатории, които взимат по 3500 евро за изследване. И ние имаме такива писма, нали, от хора, които работят в някакви български медове и казват, лавандулата ви е страхотна, най-добрата в Европа, ние познаваме вашите медове, в момента работим с еди кой си, обаче първият, към който ще се обърнем, сте вие, когато позасилим още малко нещата или когато тръгне закупуванията за следващия сезон, нали, за следващата година. И това са все такива вече много топли контакти. Вие буквално им звъните следващия път по телефона или поисквате среща с съответния човек, защото имате координатите, имате му телефона, имате му мейл, имате му всичко. Нали. От офис мейл той вече се е превърнал в имейла на самия собственик, защото той ви отговаря от собствения си имейл или там на самия байер. И вече като знаете тая информация, като знаете той какво ви е написал и в кой момент да го включите, вие го включвате, директно с връзка, какво стана, как сте, обсъждате нещата, харесвате се и се реализира сделка. Нали? Не е изобщо труден процес. И нали, колкото повече знаем за тези проспекти, толкова повече за тия, които вече имат връзка, ние си ги обслужваме, а за тия, които са силно потенциални и са ни чели много пъти, както в случая с Private Label, като натиснем, това е писмо за Private Label, ние знаем кои точно хора се интересуват от Private Label. Ние ги издирваме тия контакти и от офис мейли, примерно само commercial, контакт, info и така нататък, ние се опитваме да им намерим контактите на самия управител. И ако си мислите, че това е много трудна задача, всъщност в новите технологии, с новите начини на търсене, особено последните 2 години и особено сега след кризата, всички си направиха профили в LinkedIn. Всички си направиха профили в съответните платформи в съответната страна, за да могат да комуникират онлайн. И когато това нещо вече го има като профил, има на брой инструменти, платени, но те са платени по $30 на месец, примерно, нали, за да ровичкаш в системата. Ние нали, използваме един такъв инструмент,
потърсва този инструмент професионално в LinkedIn, всичките контакти и намира или на бара, или на човека, или на името на секретарката най-малко, но вече като знаем към кой да се обърнем като име, достъпа до съответния човек е много по-лесен. Но в общия случай почти винаги намираме имейла на собственика, след което директно му пишем. Иначе самото име на собственика е лесно. Особено в Европа всеки има търговски регистър и може да видим срещу фирмата кой собственик стои. Но имейла е малко по-трудната част и има достатъчно, особено пак казвам, последните 3-4 месеца от края на първата вълна на корона, има адски много инструменти. Това стана бум. LinkedIn от 2019 от март месец е регистрирал LinkedIn навигатора, който има достъп на външни разработчици. Те влизат в системата, взимат контактите и след това ги продават и след това се делкат парите с LinkedIn. Може да е гадно, обаче е факт. Подобен начин има да намерите контактите в Facebook и в много други платформи. Все някой някъде си е оставил личната почта и се е логнал в някаква система. Дори Gmail всъщност има инструмент такъв, който, знаете, с Android, с новите устройства, с смартфоните, почти всеки има почта в Gmail и я получава на телефона си. И има инструменти, които преравят и правят предположения за самия домейн, какви могат да са почтите, след което проверяват дали този имейл, като го пингват, ще достигне до съответния човек. И като го верифицират, ви го връщат обратно и ви казват, това е имейла. Това е имейла. И го намирате веднага. Тук е въпрос на 3, 4, 5, 10 клика. Така че, когато знаете, и понеже обаче тези контакти струват пари, когато знаете вие кои контакти да поискате, а пък ние ги знаем от тук, знаем кои са тия, които вече са се заинтересовали, да кажем, от private label, знаем кои доста така са кликали, за да видят по въпроса. Самия клик, самия линк са го кликнали по няколко пъти, не само писмото да са отворили. Ние знаем кои контакти да си намерим, да си платим там $10 или $15 за тях, за да ги вземем. Обикновено между $1 и $2 един контакт, намерен през тия платформи автоматичните, но може да го намерите и ръчно, разбира се, въпрос на време. И след като достигнете до този контакт и може да напишете вече и по-сериозно писмо на име на съответния собственик, той вече е много проспектиран, сещате, той вече е много проспектиран, той е много високо в пирамидата на проспекта. И когато вече му напишете едно писмо, здравейте, ние се свързахме скоро с вас, видяхме, че прочетахте нещата и така нататък, и че вероятно се интересувате от private label. И понеже знам, че имате какви си private label, защото сме отишли на страницата върху тия 10 контакта и сме им видели по-подробно информацията, много по-подробно, и вече пишем на техния език, с техните брандове, с техните екипи, с нещата, до които те достигат, рамката да се стигне до този клиент след това и да го обърнем този клиент в реално запитване и среща дори онлайн, за да може да си поговорим и да го убедим да пробва и да работи с наши продукти. Много малка е стъпката. Така че тая автоматизация и този вид неща така съставени дават много голям ефект. Дават изключително голям ефект. И пак казвам, това е някаква част от дигитализацията. Както ви казах, както ви ме чухте, за много инструменти говоря. Но тези инструменти са абсолютно всичките потребителски, user-friendly, така нареченото. Тоест са много добре потребителски настроени и могат да се използват от абсолютно никакъв квалифициран персонал. Тоест, имате секретарка с английски, можете спокойно да тръгне процеса. Дай Боже да имате вече експорт и да имате менеджери по експорта, това нещо ще им утрои резултатността. Може и да удесетори. Ние имаме и такива резултати, 10 пъти се увеличават запитванията, след като внедрим определеното дигитално решение. Така че това е един от начините да започнете експорт почти веднага. Буквално след една седмица.
Вие за една седмица, нали, ние може да направим за една седмица сайта, в същата тази седмица, докато програмисти конфигурират сайта и необходимите системи за изпращане на писма, нали, защото това си е конфигурация на софтуер специално за вашия бизнес. Ние като консултанти вписваме всичките писма и вие след една седмица, максимум до месец, може да стартирате веднага кампании, които вече да запознават определен брой клиенти с вашите продукти или пък да се ориентирате, всъщност да се ориентирате какво е подходящо, как да адаптирате вашите продукти за съответни пазари, които ви интересуват. И нали, стратегиите, които може да изградите покрай цялото това нещо, са десетки, да не кажа стотици, така че да имате все по-голяма успеваемост. Само ще ви кажа съвсем накратко за Lavena, които смятам така не, че да покажа по-нататък. Lavena с вече чуждия си бранд Bebel се казва. Не е Бочко, но Бочко е много български. С този бранд Bebel представих го на румънския пазар и достигайки до определени дистрибутори, с които вече водят големи разговори, нали, за вече мащабна дистрибуция, не става въпрос за дългосрочен договор за дистрибуция на територията на Румъния. Тези дистрибутори, в момента, в който започнахме да водим разговори с тях, ние активирахме следваща кампания към вериги, локални и национални, и към други складове на едро под дистрибутори. И им казваме, че ние си водим разговори с еди кой си дистрибутор и че по принцип те могат да питат там дали нещата са напреднали, ако се интересуват толкова голям вносител, толкова сериозна марка като Lavena. И съответно тези локални вериги и дистрибутори почнаха да звънят и да питат в офиса на въпросните 2-3 дистрибутори, имат ли вече стока на Lavena и какво правим. И от едни такива трудни преговори, защото те са свързани с много пари, с много сделка, тук говорим вече за налагане на бранд, маркетингови активности и прочее, изведнъж процесът се ускори буквално за една седмица, защото те дори имаха запитване от Kaufland, защото ние стигнахме в мейлинга до байер на Kaufland. Байер на Kaufland каза, много ми е интересно, байер от България ги препоръча веднага на байера в Kaufland. Той каза, аз искам да видя Мостри. Ние се направихме на Велики. Казахме, Мостри може да вземете и ще ви изпрати еди кой си дистрибутор. Давахме му имейла и Kaufland директно се свърза с този дистрибутор и каза, искам Мостри на Lavena. И този дистрибутор каза, вижте, ние трябва да започваме колкото се може по-скоро нашата съвместна дейност. И сега от следващата година те ще имат дистрибутори. Нали, евентуално, дай Боже, да се стигне до тези сделки и нещо да не ги спре. Не, пак казвам, има много неизвестни там все още. Но проспектинга беше вече реализиран. Да не говоря колко онлайн магазини, защото козметиката много върви през онлайн магазини, колко онлайн магазини също, нали, направиха запитвания към дистрибутори или към самата Lavena, какво правим, кога стартираме. Това е, нали, другия ефект. Така че вълната може да бъде много голяма. Въпрос на търговска стратегия и въпрос на внедряване на всичките тези дигитални инструменти. Надявам се, че ви беше интересно. Това е от мен този път. Юлиана пита как се казва платформата. Платформата се казва AC Mailing. Тази, която не използвам. Може да използвате всяка платформа. Може да използвате и MailChimp. Ние използваме AC Mailing, защото първо ще сме партньори към тях, второ имаме много близка връзка с програмистите и те ни правят неща, които не биха направили за никой друг, за да може да сме много по-ефективни. Помагат ни в изкуствения интелект, в конфигурирането на изкуствения интелект, защото тяхната платформа позволява страшно много филтри. Тя е много по-отворена от MailChimp, който все пак е облачна услуга и опитвайки се да достигне до 1000 абонати, там за по 20-30 евро евентуално на месец, тя има много ограничения, много проверки, много такива политики за съдържание, а пък ние трябва да може да си пускаме каквото си искаме и най-вече има достъп до нашите контакти. Ние не искаме да имаме достъп до, нали, да слагаме контакти в облака. Достатъчно трудно и скъпи са едни контакти да се намерят
и съответно нали, ние използваме нещо, което слагаме на сървъра на съответния клиент или го държим при нас. Нали? Въпрос вече на оговорка, но най-обичаме да правим сървъра, да всичко да си бъде при клиента, за да може този клиент след 3 месеца, когато почне да текат сделки, да си стиснем ръцете и той да продължи самостоятелно. Нашата идея е да направим колкото можем повече, да разработим колкото може повече бизнес за повече клиенти. Така че, ако някой друг има някакъв въпрос да пише или да се включи, ще изчакам малко и аз след това преминавам към следващата среща с една дистрибуторска фирма. Благодаря ви. Очаквам ви, аз ще пусна писма, когато ще правя така следваща среща, свързана с експорт или с дигитализацията. Важното е нали, да се покажат всички възможни решения, за да можете вече да имате информиран избор как да си направите нататък една търговска стратегия за вашия собствен бизнес. Пожелавам ви хубав уикенд. Днеска е четвъртък, но уикендът е близо. Хубав уикенд, пазете се и използвате все повече дигиталните канали, защото 80% доказано с голямо проучване, 80% от хората в бизнеса искат да продължават дигитално. Много по-бързо и по-лесно става. Всичко хубаво пожелавам. Довиждане!